крепостните щабове остават в пълна готовност. Възстановяването на пораженията обаче ще струва милиарди евро. Официални представители в Босна се опасяват, че щетите може да надхвърлят по размер тези от цялата война в бивша Югославия. Чухте новините на Българското национално радио в 3. Времето с Христо Христов. През нощта времето на страната ще е предимно ясно и почти тихо. Минимални температури в повечето места между 10 и 15 градуса, за София около 10 градуса. През деня ще е предимно слънчево, след обяд с купеста облачност и на отделни места, главно в планинските райони, ще превали. Възможно и да прегърми. Ще духа слаб, в източна България до умерен вятър от север-северо-исток. Максимални температури между 23 и 28 градуса, за София около 23 градуса. Чухте прогнозата за времето от Националния институт по метеорология и хидрология при БАН. Горизонт.